Искам да чуете нещо, което Бог направи чрез служение Яхве Шама. Нещо, което не е предвидено. Искам само за секунда Васко ела. Искам да кажеш, преди да започнеш да идваш в това служение, кой беше ти, какво правеше. Може да седнете само за една минутка. Искам да ви насърча чрез това нещо. Защото когато видях това свидетелство, разни бащи ми се обаждат и казват, децата ни се промениха, различни са и ние се радваме, виждаме жажда в тях. И това е едно от децата, които служение Яхве Шама направи добро начало в живота му. Искам да чуете, моля те, бъди малко по-подробен. Кажи кой беше, какво правеше и какво се случи, когато започна да идваш в това служение. Искам да кажа първо благодаря на Бог, че ме срещна отново. Че Неговата милост трае до века. И Неговите думи са верни и е достоен Бог и държи на обещанията си. Аз бях в света. В света моя баща не беше Исус Христос. Моя баща беше неприятеля. Служах на Него. С действията си, с думите си и с всичко. Защото всеки път, като влизах в дома ми, виждах, че майка и баща ми се молеха и аз излизах отвън. Поради това, че аз бях пиян, другиран или те подобно нещо. Винаги, когато се прибирах, имах страх в себе си, че нашите да не се молят или Божия дух да не е вътре в нашата къща. Защото винаги бях пиян или другиран. И много често се питах, Господи, до кога ще бъда далеч от Тебе? До кога, Господи, искам да Те усетя в живота си? Но не ставаше нищо. Продължавах си същия начин на живот, ден и нощ. Плачех си понякога и си казах, Господи, помогни ми. Но не, всички казаха, че аз съм провала на семейството, че аз ще съборя нашите поради това, че аз съм в света, а те имат служение в църквата. Но искам да ви кажа, точно когато всички крещят край, точно когато всички казват, че няма спасение, точно тогава идва Бог със силата си. И точно тогава Бог дава ново начало. Искам да благодаря на моя Бог, че отново мога да го усетя в живота си. Слава на Бога! Че отново пак мога да съм при Него и да служа с моите родители и да извикам към Бога на силите. Затова искам да ви кажа, ако вашите деца са в света и дявола си играе с тях, просто не заставайте с вашето име. Но както Давид застана пред Голиат, така моля да застанете пред проблемите си и да кажете, че идвате в Бога на силите, в този Бог, който повярвахте. Бога, който е началото, краят. Той е първият и последния Бог на боговете. Вярвам и уповавам, че всичко е чрез Него и за Него. Слава на Бога, че мога да усетя Неговото присъствие и да съм в дома му. Брати и сестри, приятели в Господа, това е моя син. Може би някои знаят, някои не знаят, но аз мога да свидетелствам, че всяка вечер, когато го чаках, той е на 18 години. Преди да започне тези неща, за около 3 години, той беше най-ревностният младеж от всички, с този дето свири отзад младежа. Янко бяха най-ревностните. Той проповядваше, пускаше се лайв. Можеше да свидетелстваме за него. В един даден момент за 3 години стана най-лошото момче. Като говоря най-лошото момче, в буквалния смисъл. Всека вечер ми идваха хора, които този е бил, онзи е пребил, по съдилища,
по какво ли не сме вървяли. Но аз благодаря на Господа. Употребяваше и някакви цигари, които не ги знам какво са, тревали са, как се наричат, не ги знам. Но животът, който живееше Васил, не беше никак добре, приятели. Ние постихме с моята съпруга, молихме се. Какво ли не правихме с години? Близо 3 години ние постихме заради Васко. И всеки път си казвах на Господа: Господи, кога ще послушаш молитвите ни? Няма ли да има плод от всичко това? Нашите братя звънят: как е Васко? Какво да ти кажа? Ту е добре, ту не е добре, ту е добре, ту е добре, ту не е добре. Но всеки път знаех, че когато човек преминава през Господа, знам, че има една искра. И въпрос на време да пламне тази искра. И аз благодаря на Господа, чрез това служение моя син се промени. Бог ми е свидетел на това място. И тук от 1 месец не мога да повярвам, че сина ми не употребява различни неща в домът ми. И ние ще прославим с моя дом навсякъде за моя син. Защо? Защото Бог ми е свидетел, имахме голяма болка. Всеки родител би го претърпял, както и ние го преживявахме този факт, който беше неспорим. Всеки казваше: твоя син правише това, твоя син правише това. И всеки път, когато те ни натоварваха с Васил, ние искахме да избягваме от Самоков. Повярвайте ми, моята съпруга е хвалител, аз се занимавам с служения и му казвах: Васил, всеки път ще ни проваляш ли? Какво искаш да направим? Да излизаме, да изчезваме, ще заминеме на чужбина и ще остане сам. Но Бог не се е забавил, приятели. Искахме да го направиме. Бог ми е свидетел и може да потвърди моята съпруга. И всеки път, когато ние се доближавахме до Господа, Той трябваше да ни провали, приятели. Знаете ли какво? Провал след провал. Провал след провал. И казах на Господа: Господи, ако Ти най-скоро време не предприемаш мерки, защото нямах сили повече, приятели, разбирате ли? Нямах сили. Постихме, молихме се, не ставаше. Но Божията воля беше наистина тази църква да дойде на благоприятното време, приятели. И виждаме, че Бог наистина има план с всеки един от вас. Благославям децата ви да влизат в църквата. Благославям да видите деца от децата си. И аз знам и вярвам, че Бог ще го задържи в Господа. И аз знам, че той ще бъде един огнен служител, чрез което ще събори стени заради Господа. И там, където няма път, Бог ще направи път чрез него. Вярвам го. Защо? Защото това, което Бог е посял в него, знам, че то ще дава плод и то 100-кратен. Господ да ви благослови. Бъдете изобилно благословени. Може да се помоля. Господи, при кога да отида? Само Ти имаш думи на вечен живот. Къде да се скрия, Господи, от Твоето помазание? Ти си велик и достоен Бог. Писано е, Господи, че майка ще изостави детето си. Но Ти няма да ли изоставиш, Господи. Благословено да бъде името Ти, царю на царете. Благословен да си. Благословени са делата Ти, Господи. Знаме, Татко, че дори и през долината на мрачната сянка, ако минем, Господи, Ти си с нас. И Твоя жезъл, и Твоята тояга, те ще ни утешават. Приготвяш трапеза в присъствието на неприятелите ми. Помазам си с миро главата ми. Чашата ми ще се прилива и благост и милост ще ни следват през всичките дни на живота ни. Благословен да си, царю мой, благословено да бъде името Ти. Моля Ти се, Бог мой, отвори небето Ти и излей Твоето благословение върху тези хора и върху тази църква, защото, Господи, ние знаем, че Ти си Богът над боговете, че Ти умря заради нашите грехове, че Ти умря заради нашите болести и затова ние в Твоето име сме изцелени, Господи. В Твоето име ние сме правени и оправдани чрез Твоята кръв.
Умолявам Те, Господи, с цялото си сърце, с всичкия си ум и сила, Господи. Нека духът на Йehova Рафа да бъде вътре в нас. Духът, който остави да бъде помощник в живота ни. Благословен да си, Царю мой, благословено да бъде името Ти. Разпусти ни с Твоя мир и нека любовта Ти бъде в нас. Благословен да си, Господ мой, Цар мой. Обичаме Те, Татко. Обичаме Те. Алелуя. Амин.